Момичета, ако трябва да се лиша от всичко друго, има 3 продукта, които никога няма да махна от живота си. Защото ми решават реални ежедневни проблеми и ако спра да се изгарям, ще е много добре. Не философски, а точно тези, от които сутрин като станеш се дразниш. Аз съм Виржиния, треньор, работеща с жени, които имат проблеми с килограмите, подуване, инсулинова резистентност и тотална липса на каквато и да е енергия. И ви казвам директно, тези 3 продукта променят играта. Сутрин започвам с алоe с праскова. Ползвам го всеки ден, защото намаля подуването, подпомага ми храносмилането и чисти тялото от някакви натрупани отпадъци, което всъщност е най-важното при свалянето на килограми. И когато една жена е подута, кисела, уморена, нищо не работи. Алоето е основата, от която се започва. То някак си прави така, че вътрешната среда да започва да работи за теб, а не срещу теб. Втория любим продукт е коластрата. Ползвам я като мое лично оръжие срещу болестите за имунитет. Защото имам 2 деца и работя с хора, които постоянно имат някакви ситуации. И за да не боледувам аз самата често, коластрата ми държи имунитета стабилен, както така и на моите деца. Много бързо се възстановявам, много бързо пази тялото от някакви възпаления. Така успявам да работя, да съм майка и да не прегарям. И третия любим продукт, това е пробаланса, или иначе казано, стопира водната задръжка. Изкарваме излишната вода, намаляме целулита, киселинността и тези кризи за сладко и липса на енергия, които са към 3,5-4 след обяд. Пия ги, защото ме държат във висока енергия, имам желание да си изпълнявам домашните задължения, помага на тялото да не се кисели от стрес и кофти храни и правят слабването една идея по-лесно. Иначе просто казано, пробаланса ме държи стабилна. Това са 3 основни продукта, без които аз не си представя моя ден да мине. Ако искаш да разбереш кои от тях могат да ти помогнат на теб, можеш да коментираш видеото с думата продукти или да се свържеш с мен и ще ти обясна точно какво би ти свършило работа на теб.